кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Силвия Янева е ученичка от Земеделската професионална гимназия Климент Емиряз в град Сандански. Тя е сред отличените участници в конкурса на Народно читалище Цвят 1870-та град Видин за написването на есе на тема Народните будители, примерът ми за подражание. Силвия учи в специалност електронна търговия и сега е в 8-ми клас. За първи път участва в конкурс за написване на есе, но казва, че темата я е грабнала и затова е решила да се включи. Ето и повече. Участвах в конкурс с есе на тема Народните будители, примерът ми за подражанието, тъй като помислих, че това е доста важна тема, която не се обръща достатъчно внимание днешно време. Потикна ме и аз също да си припомня за самите будители и как днешните също са важни и ги съществуват. Какво написа в есето си? В есето си, както казах, споменах за старите будители, които всички трябва да помним, за сегашните и в бъдеще тези, които ще трябва да има и които ще трябва да пазят нашето слово. За първи път ли вземаш участие в конкурс за написване на есе? Да, това е първото ми есе с участие в конкурс и много се радвам, че успях да постигна този успех. Твой успех всъщност е и трето място, така в него, класирана си сред всички участници от цяла България. Щастлива ли си от този факт, че си взела третото място? Да, аз имах много желание и много време отделих и наистина се надявах да постигна да съм в топ 3 и съм страшно щастлива, че най-сетне постигнах това. Есето на Силвия е отличено на трето място сред всички 118 творби, получени за конкурса. Народно читалище Цвят 1870 година реализира този конкурс за трета поредна година със съдействието на Регионалното управление на образованието във Видин. Участието в конкурса се осъществява в две възрастови групи от 5 до 8 клас и от 9 до 11 клас. Силвия Янева е единствената отличена участничка за Благоевградска област. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.